Здравейте от мен, момче Опенов. Намираме се на пистата в Шанхай, Китай, където ще се проведе четвърти кръг от първенството на BG F1. За съжаление, технически проблеми няма да позволят предаването да се излъчва на живо. Вие ще можете да гледате това предаване на запис в лицето само на мен, момче Опенов. Ники Костинов няма да може да се включи, тъй като има проблеми. Очакваме всеки момент пилотите да се наредят на грида и да започне състезанието. Какво се случи в квалификацията? Първо място спечели Станислав Стоянов пред Павел Дечев. На втора редица Димитър Долички и Сашо Велев. Пилотите на Turbo Racing. Пети и шести са Петър Кичуков и Тодор Василев. Димитър Кабакчев е седми. Димитър Пашов 8-ми. Девети Адриан Петков. Димитър Тончев е на 10-та позиция. След чертата 11-ти остана Жечо Маринов, единственият пилот на TFT, клуб TFT, Андрей Митров от Turbo Motorsport е на 12-та позиция, Ясен Стамов 13-ти, Иван Стевче 14-ти, 15-ти Владимир Стоянов и последен от отбора на TNT Development е Даниел Генов. Ето ги и светофарите светят. Старта е даден, като че ли Павел Дечев направи по-добър старт от Станислав Стоянов и успя да влезе първи в първи завой. Слаб старт за Станислав Стоянов, Димитър Дружечки влезе в първи завой и като че ли успя да го притесни. Борба в този момент между пилотите на Silver Arrows и Turbo Racing. Защитна траектория на Станислав Стоянов и имаше удар между Долички и Станислав Стоянов. Станислав Стоянов потъна в класирането до 6-та позиция. Първи излезе Павел Дечев, страхотно поставяне за пилота на Turbo Racing Group. Зад него се намира Сашо Велев. Старт за Станислав Стоянов, който се намира вече едва на пета позиция след страхотния пол, който даде. Сега ще се наложи Станислав Стоянов да се бори с дали това няма да изиграе лоша шега на Станислав Стоянов за победата в този старт, лошия старт, който даде в самото начало. И разбира се за неговата тактика. Все по-близо се намира Станислав Стоянов до Тодор Василев и всеки момент очакваме атака на обратната права, най-вероятно. За съжаление, липсата на втория оператор, в случая Ники Костадинов, не ми позволява да следя изцяло какво се случва на писата в всяка една част от колоната. Сега защитна траектория на Тодор Василев и атака на Станислав Стоянов. Виждаме, че по-напред Сашо Велев се бори с Павел Дечев и като чили не успя. Но от своя страна пък Станислав Стоянов успешна маневра. Излезе на четвърта позиция зад двете коли на Turbo Racing. Няма да има възможност Тодор Василев да контратакува. Виждаме, че зад него се нарежда и съотборника на Станислав Стоянов Димитър Кабакчиев, който също ще опита от своя страна атака на първи завой. Най-вероятно Тодор Василев е с
по-тежък болид. И разликата в стратегията в момента позволява на колите на Silver Arrows да го изпреварят без никакъв проблем. Какво се случва напред? Виждаме, че Павел Дечев все още води колоната, но зад него Сашо Велев и Димитър Долички са много близо. Интересни борби наблюдавахме тези няколко стартове в BGF1. Най-яркият пример е последният старт, който се проведе на Малайзия, където първите трима в лицето на Сашо Велев, Димитър Долички и Станислав Стоянов, който в случая потъна малко в класирането назад, направиха феноменална битка и задържаха на по-малко от една секунда, като последните 10 обиколки бяха наистина много вълнуващи. Сега ще потънали атака на Сашо Велев, нека да се препълним от неговия кокпит. Не отстъпва Павел Дечев в своето място, въпреки че са казири, че от един и същ отбор. Страхотна битка между колеги, които се уважават. Някаква грешка в момента направи Павел Дечев, поднесе болида. И за сега Сашо Велев излиза на първа позиция, дали ще има контратака на Павел Дечев. Успя да затвори вратата Сашо Велев, излиза на първа позиция. Дмитър Долички от своя страна се залепи зад Павел Дечев и ще опита атака, може би още на спирането за четвърти завой. От външната страна се опитва, сега вече от вътрешната страна, по-късно спиране ще има за Димитър Долички и успешно двете коли на Turbo Racing излизат на първа и втора позиция. Павел Дечев вече е на трето място, а зад него е Станислав Стоянов. Малко по-назад Тодор Василев все още не е изпреварен от Димитър Кабакчиев. Най-вероятно това даже няма да стане, тъй като успя да отвори лека дистанция между него и себе си. Петър Кичуков от своя страна е на седма позиция, потъна малко в класирането, след като тъна от пета позиция, ако не се лъжа. Адриан Петков, осма позиция. Димитър Пашов е на девета. Димитър Тончев е запазил своята позиция, тръгвайки от 10-та позиция, все още е на тази позиция. Зад него е Владимир Стоянов, доста добър старт е направил от това момче, който тръгна от 15-та позиция, спечелил е 4 позиции. Зад него е Иван Стечев, вторият пилот на Silver Arrows. Silver Arrows е F1 Racing, вторият отбор на Silver Arrows в BGF1. Андрей Митров е на 13-та позиция и има защитена борба с Жечо Маринов. Жечо Маринов е направил най-лошия старт, може би от всички, и е потънал на 14-та позиция. Нестабилна е колата в ръцете на Жечо Маринов и той се намира на 14-та позиция. Не може да се доближи достатъчно до Андрей Митров да опита атака. Единственият пилот на клуб TFT в днешния старт. Честото на Злати Вучков си оказва влияние за класирането на клуб TFT тази година и тази година не очакваме някакви чудеса от тях. Липсата и на заместници също оказва влияние. А какво се случва напред? Сашо Велев води колоната без никакъв проблем, без да е притеснявал от своя съотборник Кулички. А Станислав Стоянов е изпреварил Павел Дечев, нещо, което ние, разбира се, пропуснахме. И може би ще има се повече такива моменти, тъй като, както казах, вече съм сам и няма възможност да следя навсякъде и всичко какво се случва. Виждаме, че първите четирима се откъснаха на една добра дистанция пред Петър Кичуков, който е пети. Не знам защо Петър Кичуков е пети, може би някакъв инцидент между Димитър Кабакчиев. Димитър Кабакчиев все още е шести. Най-вероятно е претърпял някакъв инцидент. Тодор Василев се е спрякал до девета позиция. Най-вероятно е допуснал някаква грешка на някой от завоите, а Димитър Кабакчиев просто е бил на място, където не трябва. Димитър Пашов притеснява Адриан Петков за седмата позиция.
Димитър Пашов изпусна една позиция спрямо своя съотборник Тодор Василев. С по-късното спиране блокира своите гуми и Тодор Василев вече е на 8-ма позиция. Изостава Станислав Стоянов като че ли от отбора на Turbo Racing, не успява до такава степен да следва тяхното темпо. Всъщност той го следва, но не успява да стопи разликата между себе си и Димитър Дулечки. Нека споменем какво се случи в предишните стартове в временното класиране. Станислав Стоянов е напред с 50 точки в генералното класиране, но не са излязли наказанията от последното състояние в Малайзия, където той отново успя да спечели след двата. Ако няма наказание, той ще има още 25 точки в актива си. Димитър Дулечки е на втора позиция с 36 точки. Димитър Кабакчев е на 20 точки и на трета позиция с 20 точки, но знаем, че той има проблеми, имаше проблеми в последния старт, не може да завърши състоянието заради технически проблеми. Така че най-вероятно той няма да запази тази трета позиция, която е за сега. Петър Кичуков с 16 точки, Павел Дечев 15 точки, Сашо Велев 15 точки. Сашо Велев също имаше технически проблеми в някои от стартовете. Мони Славчев, който не кара в този старт, както и в миналия, на 8 позиция с 12 точки. Дявко Синов, който също не е редовен участник, има абсолютно същия брой точки. Адриан Петков 6 точки, Тодор Василев 6 точки, Иван Стерчев 5 точки, Момчил Тодев 4 точки, Владимир Стоянов 2 точки, Димитър Борчев 2 точки, Андрей Митров е последният човек, който е взимал точка 1 в класирането при пилотите Silver Aero Safe One Team има 70 точки. Отново повтарям, това е класирането преди излизането на наказанията за Гран Прис на Малайзия. Turbo Racing е на второ място с 51 точки, BMW Shark с 32, Eventa F1 Team 18 точки, Turbo Motorsport с 16 точки, Silver F1 Racing, вторият отбор на Silver Aero, е с 12 точки, Turbo 2 точки, TNT Development с 1 точка, а Eventa Sim Racing с 4 GT най-вероятно нямат точки в своя актив все още. Виждаме, че Павел Дечев обаче малко в малко отстъпва от темпото на тримата лидери, които се бориха в предишния старт на Гран Прис на Малайзия. Петър Кичуков от своя страна не е достатъчно притеснявам от Димитър Кабакчев. Да погледнем малко по-назад. Адриан Петков е на 7-ма позиция, Тодор Василев 8-ма позиция. От него е Димитър Пашов, който като че ли малко по-бърз от него. Димитър Тончев не е успокоен нито отпред, нито отзад. Ако мога така да се изразя, на 10-та позиция. Владимир Стоянов се така държи 11-та позиция след чудесния старт, който направи от 14-та позиция. Андрей Митров и Жечо Маринов продължават своята борба. Само че за 12-та позиция. 14-ти Иван Стефчев, който явно е допуснал някаква грешка, тъй като мисля, че беше пред тези двама пилота. Последен е Даниел Генов. Блокиране е в този момент на неговите спирачки, а Ясен Стамов вече е отпаднал. Връщаме се в челото, където Саш Велев продължава да върти бързи обиколки. Най-бързото обиколка в това състояние е негово 1.33.758. Последната му обиколка е 1.33.722, а на Димитър Дулечки 1.34.137, по-бавен е от своя съотборник. 1.36.0 е на Станислав Стоянов, може би е отпуснал някаква грешка. 1.34.7 по-бърз е Павел Дечев от Станислав Стоянов. Тези четирима пилоти може би ще участват в битката до самия финал. Знаем, че Павел Дечев показа своята бръзна в миналия старт, но грешка в първи завой не му позволи да участва с темпото, което може да покаже до края на състезанието, тъй като се наложи да се бори с доста пилоти от по-задна позиция.
Тодор Василев се е доближил до Адриан Петков и най-вероятно скоро очакваме да го атакува. Разликата между тях е 317 000. Неточности в карането и на двамата. Този мод е доста труден за каране. Без никакви асистенции, при нея малката грешка можеш да загубиш много. Грешка на Даниел Генов, дали няма да попречи по някакъв начин, не е, освободи пистата от себе си. Даниел Генов, който кара и в вчерашния старт на GP2 сериите, продължава с своето трупане на експириенс в всяка обиколка. Сега възможност за Тодор Василев да изпревари Адриан Петков. От външната страна опитва, но Адриан Петков затвори траекторията. Но в по-малко от една секунда са Димитър Пашов, Тодор Василев и Адриан Петков. Сега от външната страна опитва атака Тодор Василев. Дали ще успее да ускори по-добре от него и този момент като че ли успява. Димитър Пашов може би ще се опита да се възползва от тази борба и също да пълва своя късмет срещу Адриан Петков. Стабилно представяне за Адриан Петков, който е вече в редиците на евента. Знаем, че той караше в Silver Arrows в 2 или 3 кръга. По-добре се ускорява в въздушната сянка Адриан Петков. Дали ще опита по-късно спиране, прави го и блокира своите спирачки. От това се възползва само Тодор Василев. Димитър Пашов беше малко по-далече и не можа да излезе на позиция пред Адриан Петков. Сега Димитър Пашов ще опита може би атака от вътрешна страна на първи завой. Остави му място и не успя да се възползва от неговата позиция. В този мод най-голямо предимство има пилот, който най-добре е свикнал с педала на гъста и ускоряването от завоите от ключово значение, тъй като при предозиране на гъста лесно можеш да превъртиш гуми, а от това да загубиш както скорост, така и траекторията на пистата. Не успява за сега Димитър Пашов да се доближи достатъчно до Адриан Петков, за да го атакува. Чисто от своя страна пък Тодор Василев успя да се откъсне малко пред Адриан Петков. Може би това е мястото, където стават най-интересните борби до този момент, тъй като първите четирима се разкъсаха. Като напред само Сашо Велев и Димитър Дулички са в рамките на 2 секунди. Станислав Стоянов. Това е Димитър Дулички, влиза в бокса още в 11-та обиколка. Агресивна стратегия за Димитър Дулички, може би проблем с този комплект гуми. Ще излезе малко по-назад, където може би ще се наложи да се пребори с някакъв. На 10-та позиция най-вероятно ще излезе Димитър Дулички. Станислав Стоянов също има своята индикация за влизане в бокса, най-вероятно с идентична стратегия ще бъдат първите 4 пилота. Димитър Пашов продължава своята борба с Адриан Петков, а Димитър Тончев също опитва своя късмет. Настигнал е той тази групичка пилоти благодарение на борбата на Адриан Петков с Димитър Пашов.
маркира своите спирачки и гуми Адриан Петков в този момент, който помогна на Димитър Пашов да се доближи до него и дали на обратната права няма да успеем да видим изпреварване. Дефанзивна траектория за Адриан Петков. Димитър Пашов не търси въздушната му сянка. Най-вероятно ще опробва късно спиране в последния забой. Не. Дали няма разлика в стратегиите между тях двамата. Получи се малък удар. Адриан Петков в този момент с грешка. Изпусна още едно място. Димитър Дружки също успя да го изпревари. А Димитър Тончев е изпреварил и Димитър Пашов. Най-вероятно грешка на Димитър Пашов или някакъв контакт между тях. Сашо Велев също е приготвил своите механици в края на 12-та обиколка да влезе в бокса. Най-вероятно със Станислав Стоянов ще влизат по едно и също време. Разликата между тях е 6 секунди и 322 хиляди. Павел Дечев е трети и все още няма планове да влиза в бокса. Дали не е най-тежкият от първите четирима. Грешка сега е на Петър Кичуков, който позволява на Димитър Кабокчиев да го настигне. Разликата между тях беше повече от 2 секунди, но сега разликата се стопи на по-малко от секунда. Дали и гумите не започнаха да си заминават? По-добро излизане на Кабокчиев от последния завой. Ще опита атака на спирането за първи завой. Опитва от външната страна, тъй като Чуков е взел дефанзивна траектория. Интересна групичка пилоти се е заформила в по-зната част на колоната, където Димитър Дружков вече е седми, който мина през бокса и в момента е с нов комплект гуми. Пред него са пилотите на Евента и Silver Arrows, Димитър Пашов и Димитър Тончев. Станислав Стоянов е непосредствено за Димитър Дружков и също е минал през бокса. А Сашо Велев в този момент влиза в бокса от първа позиция с разлика 11 секунди и 5 десети от втория Павел Дечев. Павел Дечев отново пропуска входа за питлене, най-вероятно има достатъчно ресурс в гумите, за да продължи още няколко обиколки. Къде ще излезе Сашо Велев? Пред Димитър Дулечки на четвърта позиция. Зад Димитър Кабокчиев. Димитър Кабокчиев от своя страна продължава своята борба с Петър Кичуков. Двамата трябва да видят в бокса в най-скоро време. Общо 56 обиколки трябва да бъдат направени в пистата в Китай. Общата дължина на пистата като километри, които трябва да бъде измината, е 305 км, 256 метра. От 56 обиколки са изминали 14. Но
Много близо се движи Димитър Кабакчиев до Петър Кичуков. Дори няма да опита малко по-късно спиране за... Не, оставим остатъчно място, когато не знах как продължава. А Петър Кичуков в този момент се оттегля в бокса, който освобождава писта пред Димитър Кабакчиев. За сега той е на втора позиция, но не е влизал в бокса. А зад него е Сашо Велев на 3 секунди 4 десети. Има ли достатъчно ресурс в гумите и дали няма да губи от това. Напред Павел Дечев е на 8 секунди и 6 десети, който вече има индикация за влизане в бокса. Аз, Станислав Стоянов и Димитър Дулички са в борба. Пропуснали сме изпреварването на Станислав Стоянов срещу Димитър Дулички. Дали не е допуснал някаква грешка пилотът на Турбо Рейсинг. Отново наблюдаваме ужесточена борба между пилотите на Silver Arrows и Turbo Racing. Павел Дечев в бокса, от първа позиция влезе той, в момента най-вероятно ще излезе зад Димитър Дулички. Точно така, зад Димитър Дулички излезе на пета позиция пред Адриан Петков, достатъчно солиден аванс на трупа. От преди пет пилота, като че ли Димитър Дулички все още не влезе в бокса, който в този момент трябва да го направи, но вече настига и пилота с обиколка. Този трафик допълнително затруднява неговата скорост. Ще дезе зад Павел Дечев на пенялници в бокса, който гуми не е достатъчно добър, за да съхранява добра скорост. Най-бърза обиколка е направил Станислав Стоянов на 34. Намерил той оптималния вариант да кара с тази кола на максимума. Липсата на първи оператор, както и организационни проблеми, не решават отговорите на коментарите на Ники Костинов, с който разбира се, се хващаха много повече от мен. Сашо Велев излиза на първа позиция, след като Димитър Кабакчиев мина през бокса. Стоянов и Дулички са на втора и трета позиция. Къде е Павел Дечев? В този момент Павел Дечев минава и пред Димитър Кабакчиев, който сега тръгва от бокса. Борбата на с Петър Кичуков явно по-късно подвизане. Чев, който не само че не излезе пред него, а и загуби доста секунди, като че ли. Ресурса на гумите не ти позволява да правиш добри обиколки. Тодор Василев се намира на 7-та позиция, Адриан Петков на 8-ма, Димитър Пашов е 9-ти, с него е Иван Стечев, който не знам дали е влизал в бокса. Владимир Стоянов все така държи 11-та позиция. Жечо Маринов е 12-ти. Андрей Митров, който допусна грешка, е на 13-та позиция, не обезпокояван от никой. 13 пилоти
са останали на трасето, които се борят. Отново грешка за Андрей Митров. Разликата между Жечо Маринов и Андрей Митров е повече от 3 секунди, а между Владо Стоянов и Жечо Маринов е 11 секунди. Едва 16 пилота на старта, за разлика от вчерашния старт в GT2, както сме свикнали да наблюдаваме винаги, далече повече пилоти, повече от 21 бяха. Сашо Велес се откъсна напред на повече от 5 секунди пред Станислав Стоянов, а Станислав Стоянов продължава борбата с Димитър Дурички, като че успя малко да се откъсне напред на повече от секунда и половина. Павел Дечев ще остана доста. Разликата между Павел Дечев и Димитри Дулички е 12 секунди. Това, което демонстрира с старите си гуми, е ясно доказателство, че късното влизане в бокса не носи успех. Петър Качуков би трябвало да е пети, но явно отново липсата на добра синхронизация между него и сървъра го поставят на друга позиция. Води се на 11-та позиция, сега в момента го синхронизира вече на 5-то място. Разликата между него и Димитър Кабакчев е 2 секунди, а между Тодор Василев и... Иван Стесчев най-накрая е приготвил своите механики за завъртането на 18-та голка. Ще влезе в бокса. Доста тежък е бил Иван Стесчев. В момента е на лицето полиция. Може да преминаваме в бокса, най-вероятно ще потъне с 2-3 места на запис. Сашо Велев продължава да бъде лидер в това състояние с по-голяма дистанция вече пред Станислав Стоянов от повече от 6 секунди. От своя страна Димитър Дурички съхранява дистанцията между себе си и Станислав Стоянов на около 2 секунди, но не успява да го продължи. Дали няма главаща стратегия в болида на Turbo Racing, който взето на Димитър Дурички, който вече малко рано. Може да е заредил малко повече гориво в своя болид. Поразкъсва се малко колоната и може би единственото по... интересно място е борбата за пета позиция, където Петър Качуков е на пета позиция. Димитър Кабакчев е зад него, но като че ли губи темп спрямо пилота на BMW Shark. Най-вероятно гумите на Петър Качуков в момента работят в оптимален вариант, но очакваме това нещо да спре и гумите на Димитър Кабакчев да са в по-добра кондиция в края на стинта. От своя страна, Димитър Кабакчев вече на секунда и половина. Видяхме грешка и на Димитър Кабакчев. Това е най-опасното място на пистата, където може да изпуснеш задницата на болида и да се завъртиш.
скорост от почти 320 на обратната права, най-дългото място на пистата. Грешка на Димитър Кабакчеев след излизането от този забой позволи на Тодор Василев да го доближи. При това няма да е шанс за Тодор Василев да опита атака. Все още е твърде далеч, но темпото, което показва, най-вероятно ще му помогне да доближи Димитър Кабакчиев. Да, в момента дави се на около по-малко от 1 секунда. Отново отвори малко повече завоя Димитър Кабакчиев. Добре се ускори Тодор Василев, но като че няма откъде да мине в този този момент, запазват позицията един от друг. За да опита атака на обратната права. Но неговата скорост не е достатъчно добра, за да се доближи. Явно е с повече от крила. Виждаме, че индикация за влизане в бокса вече има и на полива на Тодор Василев. По-лек е явно от Димитър Кабакчиев с по-агресивна стратегия. Широко отвори този завой Димитър Кабакчиев. Явно все пак има проблем с своите гуми. Борбата е за 6-та позиция. По-стабилно в тип болида на Тодор Василев в бавната част от пистата, където има предимство, но на мястото, където може да го атакува, болида на Тодор на Димитър Кабакчиев стои по-добре като максимална скорост. Въпреки всичко, се доближи доста до Димитър Кабакчиев, но скоростта му от 327 км не е достатъчна, за да опита по-късно спиране. Грешка на Тодор Василев при опита си да ускори. Завъртя се. Че през цялото време трябва да запазиш концентрация на 100%. Явно и гумите го подведоха в този момент, тъй като се запъти директно към бокса. Може да се отдъхне вече Димитър Кабакчиев на 6-та позиция. Не е обезпокояван от никого. Адриан Петков е на голяма дистанция зад него. А Петър Кичуков избяга напред на повече от 5 секунди. Напред колната сеска са Сашо Велев продължава своите добри витовки. И малко по малко успява да се откъсне пред Станислав Стоянов. А Станислав Стоянов вече увеличил своята дистанция пред себе си и Димитър Туречки на 3 секунди и 4 хилядни. На 9-то място е излязъл Тодор Василев след преминаването си в бокса. В 23-та бе, колкото е вече направил 2 бокса, агресивна стратегия явно е заложил този път. Владимир Стоянов е излязъл на 10-та позиция.
след преминаването на Иван Стечев през бокса. Жечо Малинов на 11 позиция на 5 секунди. А Иван Стечев е на 12 позиция на 25 секунди изоставане зад Жечо Маринов, вече 26, и на 19 пред Андрей Митров. Андрей Митров е последния, който кара. Ще посети бокса. Проблема на тази писта, разбира се, и носенето е на гумите. И оцелването на най-добрия момент за гуми е един от решаващите фактори за по-добро представяне, разбира се. Темпото на Сашо Велев е 1.33.7 на 30 зад най-добрата приготовка. Стоянов е 1.33.7. прави истинен Слав Стоянов, идентично темпо. 1.34.2 за Димитър Дурички, малко побавяне от тях, но не си може да има малко повече гориво в него. Това ще е обиколката на Павел Дечев. 1.35 с една секунда по-слабо от темпото на Димитър Дурички е Павел Дечев. Петър Качуков е с 1.34.7 по-бърз от Павел Дечев, но най-вероятно разликата между тях двамата е точно за да го доближи, да опита някаква атака. А Димитър Кабачев изостана зад Петър Качуков на още повече, на 7 секунди и 469 хилядни. Виждаме, че Димитър Дурички също мисли да посети бокса в скоро време. Дори това няма да е състезанието в Дуриса. Станислав Стоянов. След като заслужено се качваха на подиумите и в предишните състезания, и само късмета в последното състезание помогна на Станислав Стоянов да излезе като победител. Разбира се, основно казано преди излизането на наказанията от Race Control. Сашо Велев на първа позиция, на втора позиция Станислав Стоянов, Димитър Дурички, Павел Дечев, Петър Кичуков, Димитър Кабакчев, Адриан Петков, Димитър Пашов, Тодор Василев и Владимир Стоянов са първите 10. Жечо Маринов от 11 позиция, Иван Стечев 12, Андрей Митров е 13. Димитър Тончев е с проблем в двигателя. В 14-та обиколка е изгорял неговия двигател. Даниел Генов се е отказал. Най-вероятно някакъв инцидент в 12-та обиколка. Ясен Стамов още във втора обиколка. И това са пилотите, които са отпаднали. Проблемите за Димитър Тончев може би трябва да представят малко и първия. Идентична стратегия като него и с идентични настройки. Виждаме пилотите на Turbo Racing и Silver Arrows в бокса. Това най-вероятно е Димитър Дурички. Станислав Стоянов и Димитър Дурички в по-дъното поколение в бокса. Никакъв проблем за двамата.
Павел Личев между времено се е врязал между Станислав Стоянов и Димитър Дулички и опитва в момента атака прямо с Станислав Стоянов. Личев все още не е лизал в бокса и опитва по всякакъв възможен начин да мине през Станислав Стоянов, за да използва своят лек болид, да натрупа малко повече аванс. Шовелев все още не е влизал в бокса, но най-вероятно ще го направи съвсем скоро. Борбата между Станислав Стоянов и Павел Личев като че се реши в полза на Станислав Стоянов, който успява да се отбори. Неговата ситуация в неговия болид не са в достатъчно добра форма. И скоро най-вероятно ще бъде стигнат от Димитър Дулички, който има нов проблем. В този момент Сашо Велев влиза в бокса и като проблем да излиза отново на първа позиция, къде се намира Станислав Стоянов. Обратната права, най-дългото място на пистата и най-дългата права в календара на Формула 1. Сашо Велев в този момент тръгва от бокса. На излизането от последния завой. Никакъв плен на Сашо Велев да се прави. Давите Дулички, както прогнозирах, в кадъра стигне Павел Личев, който е с по-лошия комплект гуми. И най-вероятно в скоро време ще го атакува, за да може да се надява да преследва Станислав Стоянов до края и да го опита да го атакува. Силно блокира своите гуми и Павел Дечев по-бърз е определено Димитър Дулички. Дали ще успее да набере достатъчно скорост на тази хиба? Пътно зад него е. По-добра скорост за Димитър Дулички и успешна маневра. Вече е зад Станислав Стоянов. Дали Павел Дечев няма да опита контратака спрямо своя колега. Но разликата между стари и нови гуми е очевадна.
къса се колоната и нека кажем класирането от този момент. Сашо Велев пред Станислав Стоянов 7 секунди и 60 радъка на щах. Димитър Дулечки вече е на трета позиция след изпреварването си прямо Павел Дечев. Трета позиция е пети. Адриан Петков 6-ти, Петър Кичуков е 7-ми. Най-вероятно е минал през бокса, тъй като беше на пета позиция. Тодор Василев 8-ми, Тодор Димитър Пашов 9-ти, Владимир Стоянов 10-ти, Жечо Маринов 11-ти, Иван Стефчев 12-ти, Андрей Митров не участието на някои пилоти в този шампионат, разбира се, не допринася за колоритността на състезанията и листата на пилоти като Диан Костадинов, който явно вече е насочил своите усилия в международния, така да се каже, на международната арена в Тек. В ФСР. Допълнително допринася за това някои пилоти да се възползват от неговата липса. Така може да се каже, че два отбора в този шампионат явно ще се борят за шампионата. И това е Silver Arrows F1 Team и Turbo Racing. В всеки един старт до този момент Turbo Racing и Silver Arrows са показвали идентична скорост, като най-добре успял се възползва като пилот Станислав Стоянов в първите два старта заради проблемите на Димитър Дулешки и Сашо Велев, разбира се. А в Малайзия просто може да се каже, че освен на неговия опит му помогна и късмета, разбира се. Тъй като средният точки при финала Сашо Велев, ако не се лъжа, водеше колоната. Интересна борба се получи на тези два отбора и се надяваме това да продължава и за напред. Все още чакаме включването на Димитър Кабакчиев в тази група, може да си пилоти за допълнително. Павел Дечев отстъпи вече пред Димитър Дулечки. Своята позиция Станислав Стоянов е вече доста по-напред от Димитър Дулечки, а Сашо Велев е на една права дистанция пред Станислав Стоянов. Може да се каже, че не спечели това място Сашо Велев, тъй като неговото образование е опирано от технически проблеми. Не е веднъж литваж. А и по този начин малко ще се разнообрази шампионата, да не е абсолютно пълна доминация на Станислав Стоянов. Тази година. Сега малко по-назад Димитър Кълчев на пета позиция, не е възпоглявана от Николай Диан Петков, е доста по-назад. Петър Кичуков след преминаването си в бокса е 6-ти. Това трябва да е Тодор Василев. Дмитър Пашов, двамата пилоти от евента F1 Team не са там, където им се иска да бъдат. Темпото на евента тази година, особено след липсата може да има
А и разбира се и на достатъчно тестове, най-вероятно. Не им позволява да се челната двойка пилоти, които се борят, тройка би казал, с Димитри Турички, разбира се. Темпото на евента тази година е нещо, което не сме свикнали да наблюдаваме. Знаем, че до миналата година Деян Костинов винаги бил един от факторите за победата във всяка година и на квалификацията, да не направи кой някакво от толкова. Стратегия и добра скорост му позволяваше не веднъж или два пъти да се бори за победа. TFT, The Flying Team, отбор с чудесна история, печелил шампионата при конструкторите повече от един или два пъти, точно с този пилот, който е и шампион. Бив шампион, неговото темпо, дръжне е това, което той иска да бъде и в този си. Може да кажем, че в TFT върви напред. Напротив, чувства се така, сякаш изпада всеки по-надолу и надолу. Отборната работа, която на времето присъстваше в този отбор, работа в екип, работа в разработване на стратегии и на сетъпи, вече изобщо не е така. Всеки пилот кара малко или много за себе си. Слати Влъчков, един от агресивните пилоти, който много пъти сме го виждали да разнообразява пилотския шампионат с свои изпреварвания и изяви. Няма достатъчно време да участва в тези състезания. Да, се мъчи да защити името на клуб TFT. Но както виждате, неговото темпо далеч не е това, което ни се иска. Разбира се, за нас зрителите най-добре е, когато разликата бъде първия последния не повече от половин секунда, за да има борба в всеки един момент, във всеки един сбой. Така разликите няма да бъдат толкова големи. Виждаме, че да кажем пилот като Дремик е далеч-далеч назад, без да спораме неговите пилотски качества, а неговата подготвеност най-много, тъй като подготвеността в едно състезание и добрата стратегия, както и добрия сетъп, на това един пилот да е бърз. А това да си бърз е малко или много условно казано, тъй като да си бърз в всяка една доколка е малко трудно. Още повече на този мод, който аз пробвах преди няколко дена и дори мислих да се включа в това състезание, но липсата на добра подготвеност в този мод, ако не видите в това, да не участвам. Сашо Велев продължава да води колоната пред Станислав Тионов, Димитър Дурички, Павел Дечев, Димитър Капчев, този момент се виждаме, че Петър Кичуков отново, сякаш с по-добре изпълнена стратегия, иди запред Димитър Капчев, а Димитър Пашов. Дори няма да излезе пред Дмитрий Кабакчиев. За щастие на Дмитрий Кабакчиев, Дмитрий Пашов не излезе пред него. Това би усложнило неговата стратегия, тъй като пилот с по-устъркани гуми би бил пречка за изпълняването на стратегията. Сега обаче дали Димитър Пашов няма да се използва, не да ви спримуя Димитър Кичев и да
Кита атака. Разбира се, всички, които гледат този запис, трябва да извинят моят начин на водене. Това предаване, тъй като за първи път поставям сам, без и разбира се, техническа недостатъчност, така да го може да се. Както виждате, нямаме и TV стайл, тъй като моята видеокарта работи с фикс пача на NVIDIA за управлението на FPS-а. Този фикс използва DLV, което работи и TV стайл. Сега спирането от обратната права блокира своите спирачки. Димитър Калкчиев с добра скорост на правата не ми отреда не веднъж и два пъти. Неговия Silver Eros е доста по-бърз на правите, отколкото някой път им се иска. Въпреки че в някои от завоите пилотите буквално се качват на гърба на Калкчиев. Сега дали ще опита по-късно спиране в този завой? Не. Първи завой е доста коварен, но и позволява по-късно спиране. Едно от местата, където ускоряването е от ключово значение. Успяха като че ли да влязат в оптимален режим гумите на Димитър Калкчиев и очакваме в всеки момент вече да почне да се изплъзва пред неговия преследвач. Факта, че съм сам и без необходимите технически оборудвания ми кара да изпускам не веднъж или два пъти няколко ситуации. Първите трима са на доста голяма дистанция между себе си, но знаем, че понякога добре изпълнени стратегии в края на състезанията събират пилотите. Дори няма да се повтори ситуацията, в която Сашо Велес, Станислав Кенов и Димитър Дурачки направиха истински спектакъл в Гран-при на Малайзия. Невиждано зрелище, което не сме свикнали да наблюдаваме в BG F1. Нещо, което ни кара да се радваме, тъй като 100% дистанция на този мод, разбира се, 100% концентрираност и да дадеш най-доброто от себе си във всеки един момент. Дори малко повече да натиснеш спирачката в един завой, дори малко повече да натиснеш педала на гъста, веднага отразява, има отражение върху представянето ти. Дали ще изпуснеш завоя, дали ще завъртиш своята задница, дали ще превъртиш просто гуми. Във всеки един момент просто всеки трябва да е максимално концентриран. Което сме свикнали да наблюдаваме в Сашо Велев, в Станислав Стоянов и Димитър Дурачки, тримата са едни от пилотите, които могат да кажат 100% в състезанието без някакви грешки с квалификационно темпо. И може би в това се състои разликата в класите. Да си бърз в една обиколка спрямо друг пилот не е кой някакво постижение, да си бърз в цяла дистанция вече е от огромно значение. И именно там повтаряме непрекъснато и най-вероятно ще ги повтаряме заедно с моя колега Ник Костинов още дълго време. Просто слушам малко по-назад, Павел Дечев не е разпокаян на четвърта позиция. Петър Кичуков от за сега неговата стратегия му носи успех спрямо битката му с Димитър Калкчиев. Да, Димитър Калкчиев все така води борба с Димитър Пашов. Ето едно отново на ситуация, в която аз се спускам, тъй като съм сам и без необходимите умения.
да бъде само това предаване за сега. Димитър Пашов все още преценява Димитър Калчир, който очаква, че ще успее да се купи напред с по-новия си комплект гуми и успява да съхрани своята дистанция между себе си и Димитър Пашов на секунда. Но това, така да се каже, тотално тяло по-дърба отзад е малко изнервящо. Успя малко-малко Калчир да дръпне напред. Че няма кой няколко по-интересни борби в този момент. Знаем, че в, както и в истинската Формула 1, така и в BGF1 сериите, средната част на състезанието става малко скучна. Разбира се, отново това го казвам без да искам да видя който да е от пилотите, тъй като просто разликата в класите си казва думата и разликата, разбира се, и в стратегиите. Андрей Митров в този момент последна позиция, няма какво да губи. Грешка на Адриан Петков, който се опита да се... и да се по-добре от Иван Стефчев и да го изпревари при Сим Флаг, най-вероятно. Владо Стоянов и Жечо Маринов може би ще ги видим в битката, тъй като видяхме, че Владо Стоянов поддържано Жечо Маринов. Но Жечо Маринов влиза в бокса. Димитър Дулички е на втора позиция, тъй като Станислав Стоянов най-вероятно е филмен през бокса. Какво се случи с... всъщност не е грешката, е моят Сашо Велев продължава да води пред Станислав Стоянов и Димитър Дулички. Тук ще стопираме камерата да видим разликата между Сашо Велев, Станислав Стоянов и Димитър Дулички, но не знае на защо виждам втория болит на... турбо зад гърба на Сашо Велев. Крайна сметка, може би Станислав Станков ще има някакъв бокса. И първи и втори са Сашо Велев и Димитър Дулички. Дали тяхната по-различна стратегия може би няма да я донесе някакъв успех, дали няма да успеят да изненадат по някакъв начин Станислав Стоянов и да успеят да го излъжат в това състояние. По този момент има много шансове да печели това състояние и да прекъсне най-накрая победната серия на Станислав Стоянов. И отново наблюдаваме, че отборната работа в Turbo Racing тази година отново е на ниво. Отново са страхотно представени и за двамата пилоти. За разлика на тези, да кажем, от Silver Eros, където пилотите им се представят на различно ниво. Вземете един Станислав Стоянов, вземете един Димитър Кабакчиев. Докато в Turbo Racing Сашо Велев и Димитър Дулички работят с по-уникален начин, винаги са на близки дистанции един от друг и са еднакво силни и еднакво слаби в всички състезания, така че слаби до сега май не сме ги виждали. Димитър Дулички също лиза в бокса, Станислав Стоянов. И него в бокса. Павел Дешев.
ТРГ, Turbo Racing Group. Никакъв проблем за изпълняването на този стоп за Димитър Дулички. Трета позиция. Трафик за Сашо Велев. Иван Стечев пропуска с обиколка Сашо Велев. Димитър Кавакчиев с грешка в този момент и се удариха двамата с Димитър Пашов. Много достатъчно случи. Това нещо. Спира по най-нормалния начин, но виждате как се завъртя Димитър Кавакчиев. Нестабилно стои боли на Димитър Кавакчиев, дали това са пилотски грешки или просто комплекта гуми му прави проблеми. Виждате колко трудно се ускорява от бавните завои. Ще опита атака всеки момент Димитър Пашов спрямо Димитър Кавакчиев, който като че две поредни години не може да намери най-добрата скорост в себе си. Освен за умение на пилот, може да говорим и за пасване на мод. И ако в дадена ситуация един мод ти пасне по-добре, другия може да не е така. Макар че има пилоти, които в всяка една ситуация успяват да се адаптират и да предложат най-доброто от себе си в всяка една ситуация. Виждаме как Димитър Кавакчиев отново успя да дръпне доста пред Димитър Пашов. А ние продължаваме да търсим интересни моменти. И както ги търсим, така и ги загубваме, тъй като съм абсолютно сам. Тук е бокса на Сашо Велев. По което трябва да мине. А Сашо Велев вече бива обслужван от механиците си. Никакъв проблем за Сашо Велев да задържи своето първо място пред Станислав Стоянов, но разликите между тях са малко или много ступени. Не очаквам че да става от Станислав Стоянов, тъй като темпото на Сашо Велев е страхотно от този момент и е абсолютно безкомпромисен в всяка една обиколка. Успява да съхрани по най-добър начин лидерството си. Спираме камерата на този завой, за да видим разликата между Сашо Велев и Станислав Стоянов. Разликата между Станислав Стоянов и Димитър Дулички също е доста голяма. А разликата между Дулички и Павел Дечев е ужасяваща. Отново първите 3-4 пилоти успяват да направят голяма разлика между преследващите ги пилоти. Нека видим кое е времето постигане на този момент. Сашо Велев е на първо място с 6 секунди и 80 бременна през Станислав Стоянов. Димитър Дулички изостава на 16 секунди зад лидера от трета позиция. Павел Дечев е на четвърти с 35 секунди изоставане пред лидера. Петър Кичуков 5, Димитър Кавакчиев 6, Адриан Петков 7. Димитър Пашов излиза на 8 позиция, Тодор Василев е 9, Владимир Стоянов 10, Жечо Миринов 11. Иван Стечев отпадналите
пилоти са Димитър Тончев с изгремял двигател в 17-та обиколка и Даниел Генов в 12-та обиколка. Ясен Стамов отново някакъв проблем още във втора обиколка. Не са толкова много отпаданите пилоти. В този момент, но не са и толкова много участниците в това състезание. Трафик са първите трима пилоти. Станислав Стоянов, Сашо Верев и Димитър Дулички. Трафик, който на някой би помогнал, някой би му попречил. Но не би имал проблем Станислав Стоянов точно с този пилот Тодор Василев, един от най-коректните пилоти в пистата. Но грешка в спрем за Станислав Стоянов. И 19 км в час за Сашо Верев на дългата обратна права. Горе-долу елитична отбора на Turbo Racing и Silver Arrows F1 Team. Между тях двамата. Възможно е и Петър Кичуков да е допуснал някаква грешка. Но разликата между тях двамата е на около 2 секунди. Андриан Петков е доста по-назад зад Димитър Кичуков. Борбата ще е за пета позиция. Разбира се, стига тя да се осъществи. Разликата в стратегиите между тях двамата за сега е в полза на Петър Кичуков, който запази петата си позиция пред Димитър Кавълчев. Края на състезанието сме вече 49-та обиколка. Първия е Сашо Велев, който безконфликтно води през цялото време. След допуснатата грешка на Станислав Стоянов в самото начало. Лош старт за Станислав Стоянов и отново Turbo Racing с страхотен старт в началото на състезанието. Втори до този момент Станислав Стоянов явно ще завърши тази позиция. Павел Дечев ще се размине този път с подиум, въпреки че отново имаше възможност.
може би единствената нерешена битка до този момент, тъй като този преди финал е между тези пилоти, Петър Кичуков и Димитър Кадопчиев. Думите на Димитър Кадопчиев. Техните тайните бези в по-късен етап от Петър Кичуков и може би гумите на Петър Кичуков в момента са в малко по-лоша позиция. И най-вероятно темпото на Кълъкчеев е ще бъде в пъти по-добро. И дали ще се умее Кълъкчеев да се възползва от това. Явно след някаква грешка на Димитър Кадопчиев, който показа известни колебания в този старт. И два или три пъти направи няколко по-сродни грешки, които драстично намалиха неговото темпо. Все пак нищо не е решено до минаването пред прескалирания флаг на старт на едната права. Песен беше Сашо Велев в това състезание и от стъпвайки на лидерската позиция, той не е изпочва да се не разбира се, казвам го малко преди финала. Но до този момент той показа едно страхотно темпо и не позволи на никой да го доближи. Успя да се пребори с втория пилот на турбулесни Димитър Крючки, но като че ли разликата между Станислав Стоянов и Димитър Крючки е скъсена в този момент, дали и тук няма да видим някаква гумите в неговия Silver Eros са в по-лошо състояние, отколкото тези на Димитър Крючки. Знаем за агресивния начин на каране на Станислав Стоянов и дали това няма да му изиграе лоша шега в последните обиколки. Разбира се, всичко това е в сферата на моите лични тълкования, но се надявам на някакво интересно състезание в финалните турове за Димитър Дуречки и Станислав Стоянов. Може би факта, че Дуречки успява да види в далечината Станислав Стоянов, но го кара да се чувства по-добре от това и удар сега специално на Жечо Маринов. Какво състезание за Дулички? Грешка на Жечо Маринов. Втори беше човек, който го удари. Ето в момента наблюдаваме повторение от тази ситуация. Беше много близо Димитър Дулички до Станислав Стоянов и може би очакваше да се включи в грешка на Жечо Маринов. Непростима грешка на Жечо Маринов. Съсипа състезанието на Дулички. Виждам да има някакви особени поражения по колите на Димитър Дурич, по колата на Димитър Дурички, но със сигурност ще бъде ядосан от тази поступка на Жечо Маринов, който явно не се умя да спре, тъй като беше в тревата, за да пуска пилоти с обиколка. Но това означава, че ако няма поражения по колите на Димитър Дурички, той ще запази третата позиция, което не е, разбира се, не е зле, но в крайна сметка имаше абсолютно всички шансове да се бори с Станислав Стоянов за второто място и да се мъчи
да помогне на отбора за двойна победа, първата в този сезон. Ето как едно изпреварване с обиколка на Пиот може да даде плюсове и минути за един или друг Пиот. Знаем, че Речо Маринов е от хората, които са с доста опит зад гърба си. И най-вероятно не може да го виним за тази ситуация в пълния смисъл на думата, но в крайна сметка, когато пропускаш Пиота с обиколка, трябва да внимаваш страшно много. Тъй като в случая той наклони везните в ползара странества в Тойран, в който успя безкомпромисно да запази своята втора позиция след завъртането на Долички. Колко обиколки остават до финала? Две обиколки до финала. Сашо Велев. Трябва много да внимава Сашо Велев с последните обиколки, за да не се получи. Събитието, което се случи с Димитър Дурички, неговия колега. Има страшно добър аванс след втория Среслав Тенов и спокойно може да отпусне гъста. И просто да завърши някакси това състояние, тъй като напълно заслужи да бъде на това място. Не се очаквайте ни за следващия старт заедно с колегата Ники Костинов. Тогава се надявам всичко да бъде наред и да гледате предаването на живо. Коментари на Ники Костинов и с надявам се по-добри включвания от мен, Момчо Пенов. Но е явно липсата на добър интернет в моя компютър и недобра техническа възможност не ми позволи да коментирам това състояние пряко. И надявам се този запис да бъде в добро качество, ако не друго, поне качеството на видеото би трябвало да бъде в по-добро състояние. Не казвам това и за качеството на звука, тъй като заедно с звука на играта не е от най-подходящия вариант, тъй като звука от играта се чува малко по-лош начин. Но за всичко това, което се случва, за което се случи, тъй като малко в последния момент се случи цялата тази организация по записването на това състезание. Много моменти изпуснах, много моменти можа да покажа, но надявам в следващия старт с помощта на Ники Костинов това да не се случва. Сашо Велев би трябвало да нализа вече в последната обиколка. По-назад Станислав Тенов, Димитър Дурички, Павел Дечев четвърти, Петър Кочубов пети, Димитър Кабокчиев е настина доста от Адриан Петков. Нещо се е случило с Димитър Кабокчиев, който водеше доста пред Адриан Петков. Трябва и още една обиколка на тега двамата, за да завършат. Дали няма да видим някаква грешка от Димитър Кабокчиев в последните турове между тази шеста позиция. Стабилно излезе сега на Димитър Кабокчиев. Ако не допуска грешки в завоите, направата няма което да го изпевари. И отново грешка на Димитър Кабокчиев. Неговия кокпит. Поднеси неговата кола и влезе в тревата, което позволи на Адриан Петков да го изпревари и така. Липсата на късмет продължава да спохожда Димитър Кабокчиев, който влиза в бокса в последната обиколка. Дали няма някакъв проблем за него,
Нека да видим напред какво случат. Сашо Велев вече се е запътил към първата победа за този сезон на Turbo Racing. Сашо Велев с феноменално състезание успява да прекъсне серията от победи на Станислав Стоянов. И така... Най-накрая виждаме победител друг в лицето на пилото Turbo Racing. Близко минаване на дистанцията и за Станислав Стоянов, който най-вероятно също се радва от второто си място. Подиума се допълва от Димитър Турешки. Отново тези пилоти ги видяха като главни действащи лица и в предишния старт. Страхотно състезание за първите трима. Павел Личев от своя страна бих могъл да кажа, че след доброто темпо на първите трима той взима максимум от колата. И е първия след първите трима, така мога да се изразя. Петър Кичуков със стабилно представяне и с по-добро, по-добре измислена стратегия, може би, от тази на Димитър Кавърчев, завършва на пета позиция. Стабилно представяне за и все повече и повече се доближава, може би, до лидерите. Адриан Петков след грешката на Димитър Кавърчев, може би проблем с неговите гуми, завършва на 6-та позиция, радост и за него. Димитър Кавърчев дори премина през бокса. Може би е спука на гума, нямам си на идея точно какво се случи с него, но при всички положения задните гуми нямаха необходимото отцепление, за да продължи да се движи. Жалко за Кавърчев, не го носи на добър късмет тази година. Очаквахме да се завърне, т.е. след лидерите. Но това е, нека кажем, в пълното класиране. Сашо Велев спечели пред Станислав Стоянов, Димитър Дуречки пред Павел Дечев, Петър Кичуков, Адриан Петков, Димитър Кабакчиев, Димитър Пашов пред Тодор Василев. Владимир Стоянов излезе на 10-та позиция, Жечо Маринов 11-ти, Андрей Митров 12-ти и Иван Стевчев е последният, който завърши. Останалите не успяха да завършат по една или друга причина. Надявам се всичко, което аз успях да направя, да ви е помогнало все пак да добиете някаква представа за това състезание. Това беше запис от пистата в Шанхай. Аз бях единствено момче Пенов сам, без появата на Ники Костинов, който имаше проблеми. И се надявам следващия старт да се видим заедно с Ники Костинов и едно по-добро предаване. Чувайте от мен, чао-чао!